Здравей, България! Турция иска екстрадирането на четиримата български граничари, които обвинява в убийство. Това стана ясно от вчерашно заседание на съда. Всъщност решението на магистратите е да продължи процедурата по издаване на червена бюлетина на Интерпол за четиримата ни сънародници. Направо е брадясал този случай. От 2008 година се занимаваме с него. Тогава, близо до Орезово, турски бракониер е прострелян смъртоносно при улов на риба. Заключенията на българския съд са за самоотбрана и нещастен случай. Ще се стигне ли до екстрадиране на нашите сънародници и ще бъдат ли действително включени в списъка на Интерпол? Имаше през годините различни ангажименти от кого ли не. Говоря от българските власти, от български главен прокурор на времето Цацаров, мисля. Цеца Алексова продължава по темата. Добро утро! Здравей, Цеци! Добро утро, колеги. Точно това можем да кажем и да припомним, както вие започнахте, че случаят е от месец април 2008 година. Всичките четирима български гранични полицаи, голяма част от които вече не са в системата, бяха оправдани на няколко институции. В момента обаче се води дело за тежко умишлено престъпление или за умишлено убийство в тежкия наказателен съд в Къркларели, където близки са завели искането за това тежко престъпление и в общи линии именно оттам дойде информацията, че техните близки и съдията иска продължаване на процедурата за вкарването ви в списъка на Интерпол за червена бюлетина. Николай Костов е единият от граничните полицаи тази сутрин е с нас. Кога, господин Костов, научихте, че отново темата с червената бюлетина стои на дневен ред? Темата с червената бюлетина не стои от вчера на дневен ред. Последните, нека да кажа, 2-3 години искането е факт и в хода на времето делата, заседанията по това дело, които се водят в Турция, се отлагат за това, че ние не се явяваме от тези дела. Именно за това съда иска с червена бюлетина да бъдете обявени за международно издирване и заведени там за раз. Как ви се отразява всичкото? 16 години е много време. Безпокойство, неудобство и на нас и на близките около нас. Безспорно това е факт. Това дело върви от доста години, както казах, и искането за червена бюлетина е поне от 3 години, 4. Това е поредното дело за вчера, което мина и където отново съда отхвърля искането на нашия адвокат в Турция да бъде премахнато това искане за издание на червена бюлетина. 16 години ходене по мъките. Как като цяло ви се промени живота? За тези 16 години, голяма част от които сте под угрозата да бъдете издирвани с червена бюлетина, вие правили ли сте опити да напуснете страната, да отидете на почивка някакъв семейството си? Аз лично веднъж съм направил опит, то наскоро, и той беше успешен преди няколко месеца. А иначе как се промени съдбата на вас, на семейството ви? Как живеете с... Как живея? Имам внуци навън и не смея да отида да ги видя, защото не знам дали като отида няма да се окажа в изпълнение на тази заповед някъде по света. Чакам си близките да дойдат тук, за да може да се видим с тях. Голяма част от момчетата напуснаха системата на МВР. Пенчо Цонков, бащата на Михаил Цонков е тук, който, както казах, напусна системата. В момента е в командировка и затова не е в нашия ефир. Кажете ни, господин Цонков, как се промени съдбата и на сина ви, и на вашето семейство? Вие сте неотлъчно с тези мъже вече 16 години. Аз съм неотлъчно с тези мъже. Обстоятелствата ме принудиха да застана плътно до тях, въпреки че, нали, подкрепата си е подкреп. Как се е променил живота? Трудно е. Трудно е, защото имам внук на 14-15 години. Как да му обясня? Или баща му как да му обясни, защо искат да го съдят? И защо искат да го екстрадират в Турция и така нататък. Нервите са си нерви.
Не знам, аз нямам думи, не мога да претена и не мога точно да кажа какво е на решението на турския съд. Към момента няма информация нито от Външно министерство, нито от Вътрешно министерство, нито от Върховна касационна прокуратура дали имената на четиримата фигурират вече в системата на Интерпол. През всичките тези години вие имахте срещи с бивши главни прокурори, получавахте уверения за това, че няма да бъдете екстрадирани. Сега какво очаквате? Аз лично очаквам държавата да изпълни според възможности законовите и да направи всичко това, защото да бъдем защитени, нашите интереси да бъдат защитени. И определено вярвам в това. Както разбрахте, все още няма официална информация дали имената на четиримата фигурират вече в платформата на Интерпол с червена бюлетина за издирване и привеждане в Турция за разпити. Разбрахте също и, че четиримата очакват държавата да застане плътно за тях и да ги защити. Тоест, нямате опасения, нашите власти така или иначе няма да ги задържат и предадат. Въпросът е да не се озоват на граничен пункт, при който няма гаранция. И въпросът е да спре и този психологически натиск в продължение на вече повече от 15 години. Тези хора са оправдани в България и в Страсбург. И съм сигурна, че има начин през властите по по-невидимите пътища да се реши това. Иначе близките на убития турски бракониер винаги ще седат. Те ще се борят до последно. Въпрос е турската държава доколко им помага. Благодарим на Цеца Алексова и на нейните събеседници. История без финал и без край към момента. Сега към един фатален инцидент на пътя,